Докторе, какво е това? Това не е чуждо за нашите пациенти, това е кофердам и система, която изолира и предпазва зъбите от реинфекция. Това, което ще предстои в момента, което виждате, е почистване на кариозната маса и минимално отнемане на тъканите на зъба, защото за нас е важно този зъб все пак да бъде функционален след време. Това, което предстои, е почистване на кариозната маса вътре в дълбочина, в близост до нерва, защото този зъб, както виждате, от кариес е преминал в диагноза пулпит. Засегнат е нерва, а именно пулпата, която е в същината, в сърцевината на зъба. Изплакваме добре обилно остатъците от кариозната маса. Пристъпиме към премахване на първата част от нерва, а именно коронарната част. Изплакваме добре с разтвор и това, което предстои, виждате, е премахване на пулпата. След като премахнем тази част от зъба, която е много важно да бъде отстранена наистина добре и стерилно с последващо изплакване с разтвор, премахваме и подготвяме зъбът за премахване на нерва в короноканалната система. В тези каналчета виждате остатъците от нерв, които с машинна пила и ендомотор премахваме. Държа да кажа, че тази процедура е много финна и пациент няма как да усети абсолютно нищо. Завихряме, поставяме разтвор, който ще създаде условия зъбът да бъде функционален и липсата на инфекция за бъдеще. Това е много важно за нас и за нашите пациенти. А тази процедура държа да кажа, че е под опойка. Анестезията е много важен ресурс за нас. Изплакваме, стерилизираме и вуаля! Зъбът е готов да бъде функционален за пациента. Сега е момента да си запазиш част през линка в билото ми и се възползвай от една консултация.